Задържаният кмет на Костенец иска от Общинския съвет да го упълномощи да подпише заповед към Държавен фонд Земеделие за стартиране на плащане на обществена поръчка. За да се гарантира необходимият брой гласове, кметът Радостин Радев обещал подкуп. Обещаване да се даде дар от кмета на Община Костенец, сумата от 30 000 лева, на Общински съветник. С приемането на решението, собственикът спечели обществената поръчка и трябва да си получи по-бързо парите. Предложението датира от месец април, но и до сега не е прието. Затова градоначалникът предприел други мерки. И в последствие то е прието неприсъствено, чрез така наречената подписка, което изключва внасянето му за разглеждане в Общинския съвет. Публична тайна е, че кмета взима по 10% от всяка обществена поръчка. Това е цитат на свидетел. Обществената поръчка е била за реконструкцията на основно училище в Костенец. В хода на разследването са открити и други нарушения от страна на кмета на града. Имаме данни, че кметът е изтеглил сумата от 17 000 лева от каста на общинско предприятие. Имаме данни за проявена безстопанственост по смисъл на член 219, тъй като кмета не е упражнил правомощията си по гаранционни договори, които са в полза на общината при изпълнени вече определени обществени поръчки. До няколко дни обвинението трябва да реши каква мярка да поиска на задържаните две лица, съответно парична гаранция или най-тежката – задържане под стража.